Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в новия ми езотеричен канал, който се нарича Dark for Healing, съкратено от Divine Adventure Ritual Channel for Healing. Това е канал, който е духовен, като ще се изцеляваме и в същото време и ще се забавляваме. Това е канал за проследяване на нашата негативна страна, нашите негативни качества, негативното ни програмиране и така нататък. Като тук тези проявления ще бъдат разглеждани, проследявани и изцелявани, въпреки че се служа с старо, между другото, Ленорман, оракулски и всякакви други карти и видове езотерични инструменти. Аз не съм класически таролог. По-скоро съм човек, който е поел по пътя на пробуждането, осъзнаването, работата върху себе си, личностното развитие и еволюцията на душата. Разкладите, които правя, са квантови и изцеляващи и се надявам те да достигнат до тази група хора, на която ще съм полезна с информацията, която давам, и ще мога да помогна в това да променят начина си на мислене и съответно да завъртят колелото на собствената си съдба в правилната посока. Като начало искам да се извиня и да помоля за разбиране относно интериора, който ще виждате, и не чак толкова доброто качество на видеята, както и видът на ръцете ми, за което се извинявам, защото за съжаление от повече от 4 години подготвям създаването на този канал, но негативни влияния саботират това начинание да се случи и предизвиквайки неспиращи някакви изпитания, препятствия, спънки, за да не осъществя намислените си намерения. И ето, че дойде един момент, в който аз вече и всъщност и моето осъзнаване, че ако чакаш да създадеш комфортна за теб обстановка, това никога няма да се случи. Без значение какви са обстоятелствата, те не трябва да ме пречат на това да се, по принцип на нас, да се движим напред, макар и с малки крачки. Важното е да не спираме. Затова, въпреки че работя в абсолютно неподходяща среда за снимане на видеа от този тип, аз реших, че е настъпил момента да действам. Тук е моментът да ви се представя с името на моята магична и лечителска практика Ару, като можете да не... живея в Щатите всъщност и съм шофьор на тир. За това моля да бъда извинена, защото нямам нужната обстановка, в която да снимам нормалните видеа. Но тази професия просто отнема изцяло, не само цялото ми време, но и личният ми живот. И сега разбирате неудобството за снимане на видеята и състоянието на ръцете ми. Точно това е предизвикателството пък от друга страна. Въпреки че трудностите смятам, че точно те пък ни обединяват и ни водят към една по-велика кауза, а именно да променяме съзнанието си и да се превърнем в творци на своята реалност. И най-вече да се учим как да излизаме от 3D матрицата. Надявам се, че ще се изцеляваме и ще израстваме заедно, за да живеем по-щастливо и по-осъзнат живот. И сега относно съдържанието на видеята, искам да уточня, че то не е предварително замислено. Моята дарба е да предавам информацията, която ми се подава от висшите нива на съзнание. Аз съм инструмент на висшите сили и съм само проводник. Аз не определям темата на съответното видео, просто развивам енергията, която ми се разкрива на момента. И хубавото в тази ситуация е, че постоянно се намирам на различни места, които имат свой енергичен заряд и свой числов код, и вместо моята работа да представлява пречка, всъщност ще използваме тази енергия като информационен поток в наша полза. Както е казано, ако съдбата ти поднесе лимон, направи си лимонада. Ако съдбата ти опръска скал, направи си кални бани и така нататък. И
тъй като, както казах, времето ми е ограничено, предварително съм изтеглила, съм си приготвила колодите, които ще използвам в днешното четене. И така, това е първата колода, която ще използвам. И тя ще бъде като индикация на енергията, която идва днес при нас. Хоп, ето я, тя се излезна. И това е Queen of Wands. Значи, днес ще говорим за една кралица, която е огнена кралица. Това е Лъв, Стрелец, Овен. Кралица, жена, която е многодейна, много самостоятелна и целеустремена. Тя обича да следва своите планове, своя път, не само да следва своите планове, но и да ги създава. И да създава и пътя си също така. Тя е създател, тя е творец. Нека да видим защо тази енергия днес дойде в нашето четене и какво тази кралица жезли има да ни каже, ако това сте вие или човек, който е във вашето обкръжение, или просто сте в този вид, в този, как да кажа, в тази енергия сте в момента, се намирате в огнената, нещо сте се така нагърбили да творите, да правите, да създавате. Хоп. Ето още една карта ми, да. Тук има някаква творческа енергия, която се е задала. И тази жена в момента твори, създава и тя иска да работи в общество с други хора. Така. Това, което виждам тук е, че това е Three of Cups, виждаме. Картата на веселието, картата на обществото, картата на събирането. Това е победата, Six of Wands, победата и постигнатите резултати и новото начало. Значи, какво ни казва тази огнена дама? Огнената дама е намислила да прави нещо, може би, или в екип с други хора, или просто в полза на хората. Може би има някаква идея да започне някаква нова работа или дейност, с която да бъде полезна на обществото. Защото се вижда, че доста време се е борила или е учила, или се е развивала, или е полагала усилия, за да достигне до някакви резултати и е дошъл в момента, в който вече да бере плодовете на своя труд. Защото просто усилията трябва да бъдат оправдани. И въпреки, че не е чак толкова уверена, но от тук виждам, че тя е добре подготвена. Но въпреки, че не е толкова уверена, като че ли иска да се впусне с едни така крачки напред, които някак си висшите сили като че ли я карат да направи крачката, просто да им се довери. Нали, да не се доверява примерно на своите знания, защото реално погледнато никога нашите знания не са до толкова пълни и винаги имаме какво да учим, но щом като висшите сили са преценили, че в тази ситуация тази жена е вече достатъчно подготвена и дават вече поле за изява и нов старт, значи тя в момента трябва да се довери на висшите сили. Добре. Вижда се, че тази жена е поела по някакъв път на някакво развитие в обществената сфера
или в обществена работа и труд, или просто в полза на обществото. Сега да видим как върви тази дейност. Какво ще имат да ни кажат картите по този въпрос? Хоп! Тук нещо крие. Това е някакъв мъж, тук се опита да избяга. Това е крал на жезли, между другото. Той се опита да избяга и да се измъкне. Вероятно, тук е имало неприятна среща с такъв човек. Така, Eight of Candles. Да. Разбирам. Така. Това, което видяхме тук в момента е, че тази жена е амбицирана от някакъв човек, както го видяхме, той се опита да се измъкне, той се опита да се измъкне, да избяга. Това е човек, който наистина се е измъкнал и човек, който не иска да поеме отговорност. И явно, дали сте имали или не сте имали отношения, това е човек, който всъщност ви е тласнал към тази нова енергия да създавате, да я превърнете в съзидателна. Тоест, ако сте страдали, ако сте били обидени, ако сте били унижени, обезценени, това нещо ви е пречупило и ви е вдъхнало една нова енергия, която да е съзидателна и развиваща се за вас. Защото тук се вижда на осмицата жезли, че това е много бързи действия. И също и комуникация неправилна, може би, защото казвам неправилна заради десятката мечове. Човекът тук с бързи действия, някакви думи, обиди има казани, изречени неща, които са ви накарали много бързо и по някакъв много скоростен начин да се преобърне като че ли цялата история тук. Но виждам, че този човек в момента не е във вашето пространство, което ще рече, че този човек той е избягал, той се е измъкнал, той си е отишъл, но е изиграл наистина голяма и важна роля във вашето развитие. Защото в момента точно, може би, вижте сили са ви срещнали с него, точно с такава цел и причина, за да израснете. Сега. Тук паднаха две карти, но аз искам само една. Ще поискаме само една карта. Като завършък да видим на къде се движат нещата и какво да имаме предвид. Така. Така, тук имаме асо на съдовете. Тук се вижда, че човекът се къпи в един съд, който е като буре. Вижда се, че и други животинки са около него и или му помагат, или му пречат. Но в своето блаженство и приятно така прекарване и удоволствие се вижда, че скоро това до удоволствие ще бъде прекъснато, защото първо водата от този съд изтича. Тоест, ако е имало някакви чувства, емоции в срещата с този човек, те вече са приключили. Те са били той е бил като един съд с дупки, който не можеш да напълниш. Това е човек, който не можеш да задоволиш по никакъв начин. Каквото и да правиш, за него винаги ще има празнини, които да запълваш. Той винаги ще търси някакви кусури, някакви недостатъци и никога няма да ви оцени. Значи това е най-хубавото, което е можело да ви се случи. Другото, което се вижда, че не е било нужно да правите каквото и да било за него, защото той не се заслужава. Виждате тук човека потопен целия
къпи се мръсотията, а тия отдолу пият. Даже дори един повръща. Което ще рече, че единият си измива негатива, мръсотията и използва хората, за да прехвърля всичко на тях. Това се вижда тук в крайният резултат, което ще рече, че това е най-хубавото нещо, което е можело да ви се случи с този човек. Дори тук има една носилка, това е носилка, една маса с един нож. Това също може да се и нарече като все едно извършен ритуал на убийство и човека го топят вътре във водата и останалите пият от кръвта му, което е пак като вид сатанински ритуал, пак като вид такива енергийни кармични отношения и някакви дългове, които е имало да плащате. И по-добре е, че сте се разделили и отделили, защото това е най-доброто, което е можело да ви се случи в този момент. Вижда се, че няма за в момента нещата да се променят. В момента единственото, което можете да направите е да развивате себе си, да стъпите с много така смела крачка напред, щом като ви го заявяват висшите сили и ви дават зелена светлина за всичко, което сте намислили. И за съжаление това, което виждаме, че вие ще доказвате на себе си, вие всъщност не доказвате на този човек на какво сте способни, вие доказвате на себе си. Вие вече сте си доказали и е време вече да направите крачка напред, но за съжаление виждам, че ще продължавате да мислите за това, което ви се е случило, но тези рани са трудно лечими, но с времето отшумяват, особено когато се осъзнаем, че всеки един човек идва в нашия живот, за да ни даде необходимите уроци. И не всеки всъщност е даден за любовен интерес или за партньорски отношения. В случая това ще ни е като един вид и тук, това ще ни е като обица на ухото. Тези случки тук, тези разговори, тези обиди, нараняването, което то се вижда, че това нараняване е било тотално, направо ви е причупило, ви е преобърнало и тук ви е накарало да осъзнаете как този човек ви пие кръвчицата и как ви отнема силата и всичко, което давате, сякаш потъва в една бездна. И просто то е като една бездънна яма и този човек няма напълване с абсолютно нищо. Затова в момента не се дава един така като съвет да се грижим за себе си, да следваме своя собствен път и да не се обръщаме назад. Пък те болките се лекуват с времето, когато осъзнаем, че наистина има хора, които не си струва да страдаме за тях. Ако ще, както при мен, аз имам пламък близнак и не пламък близнак, не сродна душа, ами ако ще и папа римски, да, ние не си струва просто да страдаме и още повече да жертваме себе си. Искам един съвет. Eight of Wands. Ето, тук се повтаря енергията. Тук казват действайте. Eight of Wands. Картата на действието, на бързите действията, на развитието. Вижте влака колко бързо се движи. Направо няма какво да го спре. И най-хубавото е, че времето е прекрасно. Да, има птички. Птичките по принцип са това са клюки, това са интриги, това са дребни такива приказки, но това показва, че вие сте на правилния път. Когато сте удумвани от хората и много хора следят вашето развитие, означава, че вие сте на правилния път. Другото, което е, птичките също означава и работа. Значи доста работа ви чака и също така това, което виждам като символика, че птичките са сини, което означава, че синьото е доста високо ниво на развитие, което означава, че вие ще вдигнете ниво във вашето развитие. И точно
Сега е моментът да обърнете поглед към вас самите, към какво точно се стремите, какво точно желаете и да последвате зелената светлина, която висшите сили ви дават, като възможност да продължите да се движите напред, без да се влияете от миналото и без по никакъв начин да позволявате то да ви дърпа назад или да ви влияе по какъвто и да е начин. Дават ни прекрасна енергия. Вижте сили, за в момента не ни дават конкретика. Колко скоро ще се излекуваме от тази ситуация или някакъв обрат не виждам в нея, но в момента най-важното послание е да развиваме и да обичаме себе си. Това беше от мен като основна енергия за днес. Това е, което ни изпрати Вселената като послание и се надявам да попадне при правилните хора и да бъде в тяхна полза и помощ. Благодаря ви за гледането и ще се видим следващия път.